Добър вечер и за много години на всички. Едно тук текст. Аз. Не знам как е при вас, но допреди няколко години майка ми не беше докосвала компютър и в нейните очи това беше непонятен уред, предназначен за непонятни дейности. Всеки път, когато ме видеше седнал пред клавиатурата, в погледа й се четеше неразбиране, но известна доза завис. В днешно време обаче няма как да минеш без новите технологии. Един ден тя ми звънна и изяви желание да я науча да работи с тази обвита в енигматичност машина. Честно казано, не съм от най-спокойните хора, а за учител пък изобщо не ставам, така че самото обучение протече доста напрегнато и с непрестанни караници. Не разбирах как така тя не разбира, че имейл и сайт не е едно и също, че Google и интернет не е едно и също, че принтер и скенер не е едно и също. Постепенно обаче тя се изпедепца и се зае да използва материята, меко казано, пълноценно. Сега всеки ден се питам, в какво се забърках, и отговорът на този въпрос ме плаши все повече. Всичко най-лошо започна, когато тя откри Фейсбук. Постави началото, като от време на време ми пращаше по някоя снимка или пък коментираше по начин, който обикновено ме караше да трия коментарите. Но нищо. Аз приемах това с усмивка и дори се гордеех, че майка ми борави с интернет. Нещата обаче приеха лавинообразна форма и тя реши почти всеки ден да поства на стената ми интересни и полезни според нея линкове и статии. Всичко това за мой огромен срам и ужас и за голяма радост на приятелите ми. Нето някой от тях. Почистете фурната без препарати и без търкане. Това по повод на клеясалата ми фурна. Ако използвате този корен, талията ви ще намалява с сантиметър на ден. Е, ясно ви. Рептилите са сред нас. Това изобщо не ми се коментира. Отървете се от болката само с помощта на алуминиево фолио. Ето тук сега си заслужава да се напишат няколко думи в повече. Преди време се оплаках, че ме боли врата. Майка ми веднага се беше заробила в нета и беше открила няколко чудодейни начини за лечение. Естествено, вниманието е било привлечено от най-нестандартния и тя започна да ми звъни през час, настоявайки да го опитам. Аз отклонявах темата тактично, но тогава тя посна статията на стената ми. 4 пъти за един следобед. Изтрих и мислех, че с това е свършило. Колко съм се лъгал. На следващия ден чух превъртане на ключ в бравата и шумолене в коридора. Понечих да видя кой е, ала бях заслепен и се наложи да отвърна поглед. Беше тя. И слънцето блестеше половитото около ръцете и краката и фолио. Как беше стигнала така до вкъщи и нея бяха прибрали в лудницата, не знам. Вероятно се дължеше на факта, че силно ексцентричният ти вид беше оплашил хората повече, отколкото желанието им да я видят зад решетките. Върху мен въздействието му бе поразително. Все още не се бях осъзнал, когато ми заобяснява, че въртат ставите и поради това се увила. Няма лошо. За да ти мине, имаш право да пробваш всичко, но върху себе си. Никак не ми допадна факта, че носеше няколко рула, с които искаше да ме умотава и мене. Не знам дали сте чували твърдението, че Чък Норис е единственият, който може да убеди баба си, че не е гладен. Не, аз не съм Чък Норис. Така че в крайна сметка врата ми бе увит и допълнително загрят първоначално с одеколон, а после и с лично от нея направени микстури с основни съставки синап и джинджифил. От мен да знаете, това гори кожата като огън и после боли с дни, не го правете. По-късно разбрах, че е ходила и при други хора да ги завива в фолио. Като вследствие на това приятелския и кръг се смалил до неузнаваемост. Та, докато седях шашнат и обездвижен, тя ми призна, че мечтая да основе клиника за лечение с фолио и дори да стъпи на модния подиум с дрехи, направени изцяло от него, като самата тя се виждаше в ролята на модел. Представих си я.
С ръка на сърцето мога да заявя, че това е образ, пред който дори синовната обуч понякога е безсилна. Възразих и, че така ще отива много материал. И тогава тя ми се разсърди. Фръцна се и разпенено излезе. Пътят ти навън можеше да бъде проследен по лаят на бездомните кучета, изстрелите и спорадичните писъци. Сърди ми се и до днес, но не чак толкова зле, ще и мине. На жена ми обаче още не може да и мине от статията 15 хитринки за всяка лоша домакиня. Благодаря. Аплодисменти за майка ми, не е във фолио, така че приятна вечер. Приключихме за днес. Темата беше в какво се забърках. Аз имам да дам подаръци. Първи от тях искам да дам на Милка Русева. По принципа за Васил Русев, но искам самата Милка да дойде да си го вземе и да го оползотвори. Това са два билета за кафе и класика. Тук в малкото НДК в зала Мати в неделя сутринта може да се... Може ли да дойде? Ето тя идва вече при... Ето идва Милка. Защо не искаш така да излезе Милка? Не дай така. Ела тук с майка си на сцената. Ела да те видим всички. Ела. Знам колко гадно сина ми постъпи с мен, като искаше да ме изкара, че съм цялата завита във фолио. Но не, не съм цялата. Само тук таме. Само тук таме. Благодаря. Да. Милка Русева. Един истински лирически герой на нашата сцена.